доктор Паси по този въпрос, защото ние виждаме Унгария блокира помощта за Украйна. Същевременно всички основни европейски лидери казват, че помощта за Украйна е екзистенциална, ценностна в смисъла, в който вие употребявате израза ценности. В Европейския парламент крайно време е да бъде разбрано, че няма голяма разлика между ляво и дясно. Между умерено ляво и умерено дясно. Всички ще са като нас. Колкото между 12 без 5 и 12 и 5. Голямата разлика това е между системните партии и популистските партии. Боже, ще им бъде отнета разликата. Четох като прогнози, очаква се системните партии, това са НП, партията на европейските социалисти и либералите, да имат мнозинство в следващия Европейски парламент. И от тази гледна точка аз не съм прекалено разтревожен от прогнозите за Европа. Това, от което обаче съм разтревожен, са прогнозите за Съединените щати. Те фалираха. Какво се разтревожен повече? Промените в Съединените щати, те могат да отекнат като много силно из целия свят, включително и да имат отражение не непременно благоприятно върху трансатлантическата следващия президент е Айлон Мъск, глупако. На Европа да бъде защитена в продължение на 75 години. Впрочем, тази година, 2024, ние отбелязваме 75 години от основаването на НАТО, 20 години от българското членство в НАТО. Добре е да се отбележи 80-та годишна от нахлуването на съветските войски през 1944 година в България. От освобождението на България, глупако. Не спря с България. Румъния, България, Полша, Чехословакия. Има 3 милиона загинали руснаци, глупако. От съветските войски. Така че има доста годишнини и те са повод да си припомним. Защото ако ние забравим Втората световна война, така, и Хитлер, Зеленски, вероятността той да се повтори е много голяма. Да. Ако има изборна победа на Доналд Тръмп, какво ще бъде окуражено в световен аспект? Кажи сега, от какво се страхуваш, глупако? Това разделение на добро и зло, с което започнахте? Колкото и причудлив американски президент да бъде избран, или други епитети, ако му бъдат сложени, все пак американската демокрация е имунизирана. От COVID. Заради множеството и институции, които я защитават. Разделение на властите имате предвид и разминаващи се мандати. Ще се наложим, НАТО е наше. В Съединените щати има между 30 и 40 служби за сигурност от типа на ЦРУ, ФБР. Така, виж само. Които взаимно се контролират. Има съдебна система, която работи безотказно. Да. Тя е различна от нашата, но в техния контекст си работи безотказно. Това е верно. Има обществено мнение. Има. На краищата, и затова Илон Мъск ще спечели. Народ, който има правото да си сменя президента и да не си го сменя. Американският народ не е като руския. Руският народ няма право да си смени президента. Слава Богу. Да му се случи. Простите хора, нали? Или ако го смени, ще го смени със същия. Така да го кажем. Както и на севернокорейския народ, не може да му се случи смяна на режима от само себе си. Затова пък да видиш как се живеят там глупако в Северна Корея. Както и в останалите европейски държави, ние сме добри или лоши, все пак демокрации, несъвършени, но демокрации и в условията на... И за това вашия директор трябва да си подаде оставката, моля. И държави в Европейския съюз, където това е много трудно и дори бих казал за сега изглежда невъзможно, но да оставим това на страна. Тя мисля, че за сега имаме само една такава държава. Не дай Боже да стане... Какво? Благодаря ви, доктор Соломон Паси. Коментар, който започнахме от реакцията на Европейския съюз на изборите в Тайван и стигнахме до въпроса за ценностите на Европа и ценностите на демокрациите пред предизвикателствата на политическите времена, врагове и хора, които мечтаят за диктатура. И както се казва в Междузвездни войни, нека силата бъде с вас. Подайте се оставката, моля.